Кое първо ще отвориш? Das. Я първо отвори книжката да видим какво има вътре. Das. Ich guck mal dahin. Отвори първо книжката, мамо. Леко! Леко да не го разсипеш, мами. Хайде отвори книжката да видим какво има вътре. Da. И първо тази. Das ist ein Knischka. Pack mal aus. Виж, маме, може и е така да го измъкнеш. Упс. Виж. Хоп. Какво има вътре? За какво е тази книжка? Mit Hund. Und darin kannst du es auspacken. Е, така може да го измъкнеш, мамо, виж. Хоп. Айде сега нататък самичка. Какво е това, мамо? Какво е там отпреде? Ich habe auch Fotos. Кой е това там? Ja, im Kindergarten hat auch so ein Bild. Какви са тия снимки, мамо? Guck, da spielt ich was. С кого си играш там? Ui. Ма с кого? Коята е леличка? Как се казваш тя? Julia. С Юлия. Guck, wie heißt das Mädchen? Не знам. Не се ли спомняш? Wie heißt das Junge? А кой си там? С кой е това? Oma. Коя е тази баба? Oma. Ма как се казва още? Baba. А как е името? Ich habe keine Bilder mehr. Не. Трябва да сложим още снимки, а? Ja. Hier sind keine Bilder. Hier müssen Я да wir видим сега какво ще кажеш тук на баба Бергит. Тя погледни в камерата. Кажи, баба Бергит, обичам те. Кажи. Патриция, искам да кажеш нещо тук на камерата, преди да изядеш яйцето. Погледни тук в камерата и кажи. Hi, okay? Хайде, кажи. Ела да го кажеш тук на камерата. Много благодаря и много те обичам. Хайде. Ich mach das nur. Добре, ела тук първо и го кажи, иначе няма да ти дам яйцето. Погледни в камерата. Какво ще кажеш? Danke. И какво още? Buch. Обичам те. Обичам те. Кажи го на други език. Их.
Вижте. Кажите. Кажете. Бе, маме, бе. Патриция, как е на другия език обичам те? Обичам те. Ама как е другия език? Их? Ich. По-силно го кажи. Ich liebe dich. Ома. Oma. Das kann ich dir nein. Was ist da drin? Danke sehr, Oma Birgit.